За първо Лава бер, мега вкусно, не е фер. Пак отивам и е яко споко, взел съм и за шер. Лава бер е освежаваща напитка, пия глътка, става мечка и печеля всяка битка. Лава бер, тук няма нищо сложно, щом сте с мен, знам, че всичко е възможно. Лава бер, здраве, млади хора, стигаме слушатата и носиме копа. Родни, отиваме в едно страшно място, където ние отиваме в някакво страшно място. И хора, ние сега пътуваме се още, но той е много надалеч. Чувство добре, че с електрическа той и туртинетка, аз пеш. Но първо, сте гледали почивката, кажете yes. Ако не сте я гледали, кажете no. Хора, намерихме го. Още малко надолу и сме готови. Още малко и ще влезем навътре. Ние се качихме, защото той се опитва. Но скалата може да падне. Хора, да кажа, защото... Има път от там, бе! Няма се та. Убивай се, ако искаш. Така е най-лошия... Нещо аз трябва. Така че, хора, някой ден, утре ще правиме някакво ново видео, ще бъда на живо пред блока Горни Осаков 31Б. Който иска да дойде, да дойде. Има фен среща. Има фен среща с мене, който иска да дойде, да дойде. И ще раздаваме автографи. Даже имаме ново сладко. Имаме и, както разбира се, мърч. Нямаме мърч. Хора, все още правим едно нещо, мърча, и да кажа, че някой ден ще правим едно нещо, което ще бъде, ще играем, ще правим ролплей, ще играем рол. Живо може играйте с нас на Fortnite и на Brawl Stars. Да кажа, че и дори може да, и който иска да дойде в фен срещата. И така, историята сега почва. Чочо, тук много е струмно. Оле, хора, оле,